Здравейте, красавици! Добре дошли отново в канала. Онази невероятна жена, която кара всички да се обръщат след нея на 55 години, носи една от тези 10 рокли. Но ето какво повечето жени над 50 не осъзнават. Не става въпрос за криене на възрастта ви или следване на правила за млади момичета. Тези специфични рокли работят с вашата зрялост и по нисък ръст, за да създадат неустоима елегантност. И почакайте да видите рокля номер 3. Тя е тази, която кара мъжете да спрат да говорят по средата на изречението и да ви поискат телефонния номер. Когато говоря за рокли, които мъжете обичат, имам предвид онази магнетична увереност, която се появява, когато знаете, че изглеждате абсолютно невероятно. Да си ниска и над 50 не е ограничение. Това е вашето тайно оръжие за създаване на изтънчена и завладяваща визия. 10. Роклята тип "Прегърни ме", която изгражда увереност. Роклята тип "Прегърни ме" wrap dress е чиста магия за ниски жени над 50 години. Тази диагонална линия, която дизайнът създава, ви осигурява перфектния силует всеки път, когато я носите. Това не е просто модна теория. Това е визуална психология, която работи във ваша полза. Какво я прави специална? Говорим за модерна рокля тип "Прегърни ме" от луксозни материи като понте или креп, които се движат заедно с вас. Ключът е в детайлите. 3/4 ръкав, който прикрива всякакви притеснения относно ръцете, докато показва елегантните ви китки. Вобразно деколте, което удължава шията ви, и пола, която гали бедрата, без да лепне по тях. Как да я комбинирате? Изберете дълбоки и богати цветове като тъмно-синьо, бургундско-червено или изумрудено-зелено. Тези цветове добавят моментална изтънченост и работят прекрасно с зрелите тонове на кожата. Комбинирайте я с ниски квадратни токове или елегантни балеринки. Добавете нежно колие, което следва V-образното деколте, и завършете с структурирана чанта. Представете си това. Отивате на обяд с приятелки и обличате рокля тип "Прегърни ме" в онзи перфектен нюанс на сапфирено синьо. Материята пада красиво. Кройката е удобна, но изискана. И когато се видите в огледалото, се усмихвате, защото знаете, че изглеждате абсолютно зашеметяващо. Но има нещо, което повечето стилни съвети няма да ви кажат за следващата рокля. 9. Структурираната миди рокля, която вдъхва авторитет. Защо това променя всичко? Структурираната миди рокля е вашето тайно оръжие, за да предизвикате едновременно уважение и възхищение при вашия ръст. Тази дължина стига до перфектната точка на прасеца, за да създаде илюзията за подълги крака, без да са необходими неудобни високи токчета. Но поважното е, че тя комуникира, че сте жена, която говори сериозно. Какво я отличава? Търсете структурирана миди рокля с стратегически шевове, които създават дефиниция в талията. Деколтето е решаващо тук. Деколте тип лодка или фино деколте удължава торса ви, докато късите ръкави или дизайнът без ръкави запазват фокуса върху раменете, елегантните ви ръце. Как да овладеете тази визия? Инвестирайте в качествени материи като вълнен креп или смеси от структуриран памук, които запазват формата си. Цветове като въгленово сиво, дълбока слива или класическо черно работят прекрасно. Добавете ефектен часовник, обувки с нисък ток и блейзър за професионална среда, или я направете поежедневна с жилетка и балеринки за уикенд елегантност. Структурираната миди рокля работи, защото уважава зрялата ви фигура, докато показва най-добрите ви черти. Тя е изтънчена, без да е скована, професионална, без да е скучна. Все пак има една рокля, при която повечето жени грешат напълно, и това им коства увереността. 8. Елегантната А-образна рокля с ефектни ръкави. Защо е вашето тайно оръжие? А-образният силует е ласкателен и прощаващ несъвършенствата, но когато добавите ефектни ръкави, statement sleeve, създавате фокусна точка, която привлича вниманието нагоре към лицето ви и далеч от всяка зона, в която се чувствате по-малко уверени. За ниски жени над 50 години това е чист стилов гений. Какво я кара да работи? Говорим за А-образна рокля, която гали тялото от талията надолу, съчетана с ръкави, които имат интересни детайли. Може би камбановидни ръкави, епископски ръкави или ръкави с детайли от копчета. Ключът е в пропорцията. Ръкавите трябва да са интересни, но не и да претоварват вашата структура. Как да я комбинирате перфектно? Изберете материи с малко структура, като понте или памучна смес. Цветовете тук могат да бъдат поигриви. Помислете за пудрено розово, ментово зелено или дори изтънчен принт. Запазете аксесуарите прости, тъй като ръкавите са вашият акцент.
Добавете ниски токове или елегантни балеринки и минималистични бижута. Тази рокля работи, защото създава визуален интерес, докато поддържа елегантността. Перфектна е за вечери, културни събития или всеки повод, когато искате да изглеждате изискано, но не прекалено официално. Но следващата рокля адресира оплакване номер 1, което чувам от жени на нашата възраст. 7. Луксозната трикотажна рокля с стратегическа драпировка. Защо комфортът среща изтънчеността? Нека бъдем честни. На нашата възраст комфортът има значение, но комфортът не означава жертване на стила. Луксозна трикотажна рокля, рокля от жарсе, с стратегическа драпировка ви дава лекотата на движение, която искате, докато създава силует, който е абсолютно зашеметяващ. Какво я прави специална? Търсете висококачествени трикотажни материи. Помислете за смеси от мериносова вълна или премиум жарсе с драпировка, надипляне на деколтето, талията или ханша. Тази драпировка създава визуален интерес и движение, докато прикрива всяка зона, в която сте по-малко уверени. Как да я използвате правилно? Изберете цветове, които допълват тена на кожата ви. Дълбоките тонове на скъпоценни камъни работят прекрасно. Също и изтънчените неутрални цветове, като камилско или въгленово. Красотата на тази рокля е в нейната гъвкавост. Облегчете я елегантно с токчета и бижута за вечерта или я запазете ежедневна с балеринки и жилетка. Стратегическата драпировка е ключова тук. Тя трябва да подчертае силуета ви, а не да го скрие. Когато е направена добре, тази рокля ви кара да изглеждате елегантно без усилие, докато се чувствате така, сякаш носите най-удобното нещо в гардероба си. Тази следваща стилова тайна е нещо, за което знаменитостите плащат хиляди, за да научат. 6. Актуализираната рокля тип риза. Роклята тип риза е основен елемент в гардероба от десетилетия, но модерните версии са актуализирани с детайли, които ги правят перфектни за изтънчени жени. Това е върховната гъвкава елегантност, подходяща за почти всеки повод, като същевременно поддържа този изискан и поддържан вид. Какво я прави модерна? Търсете рокли тип риза с съвременни детайли, може би асиметричен подгъв, интересни детайли с копчета или леко вталена талия. Материята също трябва да бъде на ниво. Помислете за памучен поплин, копринени смеси или дори структурирана ленена смес. Как да я комбинирате за максимален ефект? Роклята тип риза е невероятно гъвкава. Носете я с колан на кръста за дефиниция. Оставете я свободна за поспокоен вид или я носете на слоеве върху тесни панталони за модерен штрих. Цветове като чисто бяло, тъмносиньо или дори фино рае работят прекрасно. Тази рокля комуникира компетентност и стил едновременно. Перфектна е за професионална среда, ежедневни уикенди или пътувания. Мъжете оценяват този тип изтънченост без усилие. Подсказва за жена, която държи живота си под контрол, без да се старае прекалено. Но има една грешка, която съсипва дори най-скъпия тоалет и включва следващата рокля. 5. Вталената и разкроена рокля с стратегически принтове. Защо принтовете могат да бъдат най-добрият ви приятел? Много жени над 50 години избягват принтовете, мислейки, че са твърде младежки или твърде натоварени, но правилният принт върху правилната рокля може да бъде абсолютно зашеметяващ. Силуетът втален и разкроен, fit and flare, със стратегически принт създава визуален интерес, докато ласкае фигурата ви. Какво я кара да работи? Ключът е да изберете принтове, които са изтънчени и добре разположени. Помислете за малки флорални мотиви, геометрични модели или абстрактни дизайни в цветове, които допълват тена на кожата ви. Вталеният и разкроен силует приляга към талията и се спуска свободно над бедрата, което е универсално ласкателно. Как да я комбинирате успешно? Запазете аксесуарите прости, когато носите принтове. Оставете роклята да бъде звездата. Изберете цвят от принта за вашите аксесуари и се придържайте към класически форми при обувките и чантите. Това създава съгласуван и преднамерен вид. Тази рокля работи, защото добавя индивидуалност към гардероба ви, докато поддържа изтънчеността. Перфектна е за социални събития, вечери или всеки момент, когато искате да изглеждате достъпни, но изискани. Тази следваща рокля нарушава всички традиционни правила и точно за това работи. 4. Миди роклята с паднали рамене. Защо показването на раменете работи на всяка възраст? Има нещо невероятно елегантно в това да покажете раменете и ключиците си. Това са зони, които остават красиви на всяка възраст. Миди рокля с паднали рамене или тип лодка създава изтънчена фокусна точка, докато поддържа подходящо за възрастта покритие във всички останали части. Какво я прави подходяща за възрастта?
Ключът е да изберете стил с открити рамене, който е елегантен, а не просто модерен. Търсете широки деколтета, които стоят грациозно на раменете, съчетани с миди дължина, която е изтънчена. Ръкавите могат да бъдат 3/4 или дълги, осигурявайки покритие за ръцете. Как да я носите с увереност? Изберете материи с малко структура, за да поддържате елегантната линия на деколтето. Цветове като дълбоко тъмносиньо, богато бордо или класическо черно работят прекрасно. Добавете деликатни бижута, които допълват деколтето, и изберете обувки, които удължават краката ви. Тази рокля работи, защото е неочаквана. Показва, че имате достатъчно увереност да носите нещо малко по-различно, като същевременно поддържате пълна изтънченост. Но следващата рокля е тази, която кара хората да спрат и да попитат къде пазарувате. 3. Роклята тип сако с колан. Защо Power Dressing никога не излиза от мода? Ето я роклята, която ви обещах, че кара мъжете да спрат да говорят по средата на разговора. Роклята тип сако Blazer Dress е върхът на изтънчения силов стил на обличане. Тя комбинира авторитета на сакото с женствеността на роклята, създавайки визия, която предизвиква уважение, докато поддържа неустоима елегантност. Какво я прави перфектна за вас? Търсете рокли тип сако с дефинирана талия, или вградена, или създадена с колан. Дължината трябва да стига до коляното или малко под него, а раменете трябва да са добре скроени, но не прекалено структурирани. Това създава рафиниран силует, който е перфектен за вашата структура. Как да я комбинирате за максимален ефект? Роклята тип сако е невероятно гъвкава. Носете я за важни срещи, вечери или социални събития. Изберете класически цветове като тъмносиньо, черно или въгленово и добавете минималистични аксесуари, за да оставите роклята да говори сама за себе си. Тази рокля работи, защото комуникира увереност и компетентност. Перфектна е за жени, които искат да бъдат взети на сериозно, докато изглеждат абсолютно зашеметяващо. Има нещо в жена в перфектно скроена рокля тип сако, което кара мъжете да забелязват. Тя е изтънчена, силна и безспорно привлекателна. Това следващо стилово правило е това, при което повечето жени над 50 грешат. 2. Роклята с асиметричен подгав. Асиметричният подгъв добавя визуален интерес и движение към визията ви, без да е твърде модерен или младежки. Той е изтънчен и модерен, като същевременно остава подходящ за възрастта. Какво я кара да работи? Асиметрията трябва да бъде фина, може би само няколко сантиметра, разлика между предната и задната част или мек диагонален подгъв. Останалата част от роклята трябва да бъде класическа като силует, за да балансира модерния детайл. Как да я комбинирате перфектно? Запазете останалата част от визията си проста, за да оставите асиметричния детайл да блести. Изберете солидни цветове в изтънчени нюанси и добавете класически аксесуари. Асиметрията създава достатъчно визуален интерес, така че нямате нужда от натоварени модели или прекомерни бижута. Тази рокля работи, защото показва, че сте в крак с модата, без да сте нейна жертва. Перфектна е за жени, които искат да изглеждат актуални и изтънчени. И сега рокля номер 1, от която всяка жена над 50 години се нуждае в гардероба си. 1. Малката черна рокля, преосмислена. Защо тази класика остава върховен крал? Малката черна рокля не е просто основен елемент в гардероба. Тя е строител на увереност, решаващ проблеми и стилово изявление, всичко в едно. Но на 50 плюс вашата малка черна рокля трябва да бъде поизтънчена от тази, която сте носили на 20. Какво я прави перфектна за вас? Търсите малка черна рокля с интересни детайли, които я издигат над базовото ниво. Може би фини дантелени панели, интересни детайли на деколтето или красива драпировка. Силуетът трябва да ласкае зрялата ви фигура. Помислете за втален и разкроен стил прегърни ме или изтънчена структурирана кройка. Как да я направите свой подпис? Красотата на малката черна рокля е в нейната гъвкавост. Облегчете я елегантно с токчета и бижута за вечерни събития или я запазете проста с балеринки и жилетка за дневна елегантност. Ключът е да изберете такава, която ви стои перфектно и ви кара да се чувствате абсолютно зашеметяващо. Защо мъжете я обичат? Има нещо вечно и елегантно в жена в красива черна рокля. Тя комуникира изтънченост, увереност и стил, без да се старае прекалено. Тя е класика с причина. Работи. Помнете. Всяка от тези 10 рокли е проектирана да работи с вашия ръст и да празнува вашата зрялост. Перфектната рокля за вас е тази, която ви кара да се чувствате невероятно, когато я носите, тази, която ви кара да вървите поизправени и да се чувствате абсолютно уверени. Тези 10 рокли ще трансформират начина, по който се чувствате и начина, по който светът ви вижда.
Но има една стилова грешка, която съсипва дори най-скъпия тоалет. Това е грешката с аксесуарите, която виждам, че 90% от изтънчените жени правят всеки ден. Не забравяйте да се абонирате за още тайни за стил, създадени специално за жени като нас, които знаят, че увереността е най-добрият аксесуар, който можем да носим. Ще се видим в следващото видео, красавици!